Аз сега компанията тук, защото чух. Той се е мютно, харесва ли ти? Компанията тук, да вентваш. Какво мога? Може да вентвате от всеки вент, дори Кирил ме и това, да. Чай, ма колко сме бързи? Така, сега. Fast and Furious, айде. Бум, карта. Не. Бум, бързо. Вент. Опитам се да се направя таска, има вето. Много сме бързи. Няма да лодвам сега, но ще се телепортирам. Бум. Терейк. Как ма хвана от там? Фокси, какво стана, бе, брат? Терейк. Чакай малко. Сако ви кажа, че съм аз. Сако ви кажа, че съм аз. Не, и ти се телепортира, нали? Стига се бич като малки момиченца. Чакай. Не, вотвайте, бе. Какво вотват там, чака? Чакай малко. Къде искам да питам къде всеки? Аз съм в елетър. Да, не админ, а кафетерия. Аз съм в електрика. Има ли някой, който е сел с друг? Само един, аз съм в електрика, всички го учат. Има ли някой, който е сел с някой друг? Това да стояли заедно. Не, аз, брат, аз следях. Тома и той го видях, че е мъртъв пред вента. Следял си Томи и изнъж умрял. Да, какво да направя, брат? Това те получил инфаркт. Да поемеш кисло. Не, слушай, търсих го с вентовете. Добре, тихо, Вини. Добре, Върф, от кой вент отиде в електрико? А, не, ти казах, че си в кафетерия. От кой вент отиде в кафетерия? От кой вент съм отишъл в кафетерия? Да. Обмисли въпроса си. Последно тази си бил... От кой вент? Къде си бил последно? Какво си направил всичко? Казвай, айде. Да. Айде, ЕГН е всичко. Айде, ЕГН е карта, номер... Бате 01-42-11-11-00. Живея в град Пацово. Фокс, това се прати ми от клипа на това това. Да, и е кандидати. Аз още чакам Фокса да ми прати част от клипа, още си я чакам. Петка, мисля, че 5 години минаха вече. Как ти де? Трябва ми да помниш кой имаш. От кафетирия, реших да пробвам вента, който е отдолу дясно, ме телепортира в лабораторията и лабораторията се качи пак в кафетирията. Майка ти да ебра! Да ебра, май франт! И оттам си направих долу. Йоно! Но не става да дъбъл вентнеш, т.е. както вентнеш, после да вентнеш пак. Не знам защо. Вот или скип, не знам. Аз нямам скип. Нямам. Фу! Двама човека вотнаха за мене! Върфи си джи! Да, брат. Аз съм. Не, защото вие двамата вотнахте първи. Не, аз мисля. Аз така мисля. Окей. Имам скам. Добре, правим ги. Какво ме следиш? Не. Отивам към вента, сори мотори. Ръжби таско е. Така, ръж... Не, бе! Няма да си ръж на таскоята и ще ме убият преди да си ръж на таскоята. О... Ум... Вент. А така, добре сме. Камери, някой гледа камери. Фак. Малко трудно ще направя този таск. Рейка гледа камери. Някой се телепортира тук, що? Ево, Вени. За малко ще кажа Вини защо вент на ама. Забрах какво играм. Не е слушал. Капоне вече се пява си постари. Добре. О! Чао? А, сериозно? Сериозно ще ме върна тук, този вент. Окей. Да. Оп. Yes. Download. Веднага ще му даунлоудна, ще се разкарам. Бум. Иджи. Анджи, тук ще уби някой. Да. Тя вентна. Пред мене. И аз на камери. Като вентнеш, не трябва да вентваш, а тя просто станеш на вента. Да. Когато вентнеш, това означава, че си импостър. Аз ти казал карма.
Бих казал так, че не. Но пуската направо ми писна, аз ще подкача. Да, тя три пъти подряд си бот и всеки път убива мен един от колега. Всеки път е импостър. Аз не... Чакай, Джони, да не използваш хака, за да й даваш импостър. Човек, до сега как не мога три пъти, четири пъти подряд. Сега защо му пуска? Трети път е игра, не знам. И миналия път почти всеки път беше импостър. Защото играта не харесва за това. Виждате миналия път. Аз ако получа три пъти импостър, не бих се оплаквал. Аз не обичам да съм импостър, може би. Ми... Само ще кажа, че ти рик вентна. Да се направи. Да, ти рик вентна. Юхим. Аз вентвам цялата игра. Уау, стига се вкарай такък малки момиче. Вини, вини вентна, убийте го. Аре, вентвам и вини, ето като забиви. Не! Да. Окей, бързо таскате. Upload. Upload. Рек е тук. ECG вентна. Или що вентваш ти? Що вентваш ти? А, сериозно, тук ще ме върне. Нека пробваме и то вент. А, си говориш ли с мене? И отивам горе в кафетира. Само че след малко ще натисна бутон за всеки случай. Ека все още е на админ и... Бум. Пора за порера. А. Аз гледам това. А. Пак. Окей. Вини? Вини, що вентна? Вини, що вентна? Де съм вето, кажи къде? Вини, що вентна? Дялото, дялото е в реактор. Вини, що вентна? Не, чакай, Фокс! Не, Фокс е, Фокс е! И натиснах бутон. И ти вентна в реактор. Майка ми, шайка на самата, бе! Браво, Вини, браво! Вини, що вентна! Браво! Вини, вентна пред мен има уби след това. Как може да вентна, бе, Вини? Разбраха, че си вентнал. Вини, как вентна ти, бе? Терика, ти що вентваш? Така, зазвия е със... Айде, мачкаме тази питка. Няма е това. Кой е зомби? Ти говорим. Май никой не може да вентваме и таки неща. Да, може да вентваш. Просто не може да саботираш и да убиваш. А тасковете ли си прави, нали? Ами, аз малко шурих много от таскове. Ама казах ти да не пипаш. Ама не, аз го стех по дефолт. Мене може да се пипа. Не, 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 бягай, бягай! Така са по дефолт тасковете. Какъв са толкова много по дефолт? Еми, то не ги е сменил. А тук нали може да си говориме? Да, може. Един да тива към реактор, едно зона видях към реактор да отива. Там реактора, няма да стъпвам там. Добре. Който учите в медбей, току-що го спасих. Така ли? Не, тръгна се връща, тръгна се връща! В електрика, бе. О, не, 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 не. А то зомби тук, това не е някой кой случай. То се, човек се превръща в зомби. Абе, кой е до админ, бе? Защо стоите до админ три зомбита? Е, защо влизаш в админ? Защо отиваш нагоре, бе? Не, не към мен. Не идвай, защо? А защо отиваш нагоре в кафетиря? А, къде обикаваш? Ауе, ще ще изнедеш, идиот! Не, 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 не! Бегай, бегай! Няма, ме хванеш? О, не. Го правиш в медбей. Ма поед си тасковете! Ако можеш! Аааа! What the fuck? Това, бегай! Върв, бегай! От тук. Мамешин! Оп, за малко. Ухчкара ми е кърта. Ще за Фокс, мамешин, брат. Направиха ми сандвич. Аз даунлоудвам. Който иска, позволявам му да ме хване, ако стигне до мене. В кафетира съм на даунлоуда. Вече не. Аз съм на вторич. Зомби, вент, зомби, вент! А кой е това? Мен, мен, мен! А, ще... Оп! А, бъде, вижда го! Здравей, здравей, здравей! Останалите живи да внимават! О, кога ще тук? Добре, минах през него! Врат, направо ще ти пража скрижа да го пича, ба. Как ми научите, бе?
Да, още едно зомби тук. Гледах си скапаната карта. Защо оставаше ми толкова малко? Къде има някой? На кафетерия. На къде отия, Не знам, изгубих. Наляво е, наляво. Наляво тръгна. Сигурен ли си? Не, брат, не! Не, наляво. Аз... Наляво бях, наляво бях. Оставяме много малко точка. Не! Аз спечели. Той спечели, направи си таска. Аз бях началото. Последният човек спечели. Не, Иво преди таз го хванах. Аз спечели.